Това са новините на Видинвест. Мен Калин Иванов. Здравейте! Започваме с водещата спортна новина. Скандал на матча България-Англия, от който нашите загубиха тежко с 0 на 6. На два пъти европейската квалификация между България и Англия беше спирана заради прояви на расизъм по трибуните на националния стадион Васил Левски. В 27-та минута Тайран Минкс е чул обиди на расистска основа, а в 43-та минута и съдийската бригада е чула подобни скандирания от трибуните. Все пак матчът продължи и завърши с разгромната победа за трите лъва 6 на 0. А след матча правителството преустановява отношенията си с Футболния съюз до подаване на оставката на председателят на БФС Борислав Михайлов. Това каза министърът на младежта и спорта Красен Кралев по време на брифинг в Министерския съвет. Преди малко премиера ми извика поспешно, сега ще направя съобщение за това, за което говорихме. Знаете, че през последните 4 години българското правителство направи изключително много за развитието на българския футбол. Построиха се много терени на стадиони, много помощни терени, осветление, даваха се средства за развитие на детско-юношеските школи, но след последните прояви, имайки пред цялото състояние на футбола, след вчерашните инциденти, премиера ми разпореди от днес нататък преустановяваме всяки отношения с Футболния съюз, включително и финансово, до подаването на оставка на председателя на Българския съюз Борислав Михайлов. Повече въпроси и повече коментар по темата ще получите по-късно лично от премиера. Благодаря. Не е нарушаване на правилата на УЕФА. Правилата на УЕФА се нарушават, ако директно се интервенира в Футболния съюз. В момента казваме, че искаме оставката заради цялото състояние на българския футбол, заради инцидентите вчера, които бяха. И това е ясно и категорично. Държавата не може повече да толерира подобно поведение. Благодаря. 8 души са загинали, а други 30 са ранени при станалите 28 катастрофи през изминалото денонощие в страната, съобщиха от пресцентъра на Министерството на вътрешните работи. Само София са станали 36 леки и едно тежко пътно-транспортно происшествие, при което е пострадал един човек. За района на Видин няма констатирани тежки ПТП-та. И към останалите акценти от региона. След реализирането на проект на Lions Club Видин в България ще бъдат внесени официално нови технологии за измерване на показателите на деца болни от диабет тип 1. Това обяви на пресконференция в регионалния пресклуб на БТА в Видин доктор Иво Илиев, президент на Lions Club Видин, който заедно с членове на организацията представиха своята работа по проекти. Като най-значим проект на клубът, Илиев посочи кампанията за борба с диабета. От 16 ноември Lions Club Видин започва проект за профилактика на детския слух съвместно с Медицински университет Плевен. Специалисти ще проверяват проблеми при слуха на деца около 6 годишна възраст във всички детски градини в града. Нашата цел бе да решим отчасти или цяло тези проблеми. Като първо да намерим партньори, които да внесат тези технологии чрез официален внос и като второ да убедим Здравната каса, че тези продукти да бъдат вкарани в списка за реимбурсация. За да дадем гласност и съберем подкрепа по темата си, партнирахме с Lions клубовете от Видин, Плевен, Пловдив, София, Търново, Русе, с диабетни асоциации, с медицински специалисти, с спонсори и дарители. Под мотото поход срещу диабета направихме едно плаване през ноември миналата година, през цялата акватория на Черно море и Дунав. Под същото мото се проведи традиционен коледен бал през месец декември. Под същото мото организирахме и проведохме първия по мащабите си национален поход срещу диабета по суша, въздух и вода, който даде отзвук в цяла България и Румъния.
11 месеца по-късно вече е факт, че тези технологии ще бъдат внесени официално в България. А в петък, 11 октомври, Надзорният съвет на Касата одобри включването им в списъка за реимбурсация. На 17-ти имаме куража да поканим всички кандидати за градоначалник на град Видин да дойдат на наш благотворителен бал, извинявам се, коктейл, на който ще се набират средства именно в посока на тази програма и за едно друго нещо, което ще кажа след малко, но нека да довърша с програмата. На този коктейл се надявам да дойдат и граждани, които са поканени, които имат своята важна публична роля. Покани се и депутати от региона, покани се сегашните градоначалници на общините в региона, кметовете. Повечето от тях са потвърдили и се надявам да се превърне в един истински форум, в който неправителствена организация партнира с публичния сектор, с управлението на общината, на общините респективно, в името на доброто и добруването на децата, в конкретния случай децата с диабет. И към изборите. Определиха състава на подвижните секционни избирателни комисии в община Видин. На консултациите във връзка с провеждането на изборите за общински съветници и кметове присъстваха представители на всички парламентарно представени партии. Партиите се споразумяха за разпределението, като политическа партия ГЕРБ има 5 ръководни позиции и 2 члена. Коалиция БСП 6 ръководни и 2 членове. Коалиция Обединени патриоти 4 ръководни и 3 членове. Движение за права и свободи 2 ръководни и 5 члена. Броят на секционните избирателни комисии за местния вод в община Видин е 121, с общо 997 членове. А в Белоградчик започват мащабно саниране на над 100 апартамента по Европейската програма за енергийна ефективност, съобщиха от администрацията. До момента по същата програма са санирани около 700. Община Белоградчик е първата в Видинска област започнала ремонти на многофамилни жилищни сгради, като до момента са санирани общо 700 апартамента, а с реализираното на новите 2 проекта ще бъдат санирани още 100. При изпълнение на строителните работи ще бъдат изпълнени мерки, свързани с подновяване на топлинното изолиране на покривите, топлоизолация на фасадите, смяна на дограма, защита на корозирала армировка, възстановяване на бетоново покритие и осигуряване на достъп за хора с увреждания. След санирането им се очаква намаление на разходите за отопление и по-високо качество на жизнената среда, допълват още от пресцентъра на местната администрация. Завършваме с поредна провокация за Доналд Тръмп. Влогъри го усмяха, като го приличиха с сериен убиец. Монтирани и разпространени в интернет кадри показват стопанина на Белия дом как влиза в църква, удря и убива свои опоненти, дори и медии. Такива са новините до този час. Сега останете с програмата на Видинвест TV. Здравейте! Сряда деня ще е предимно слънчев
Единствено в сутрешните часове се очаква ниска облачност и мъгла в източните райони на страната. Вятърът ще е слаб от изток-югоизток. Максималните температури в северозапада ще са между 23 и 25 градуса. Слънчево ще и над планините, където вятърът ще е слаб от юг-югозапад. Максималните температури на височина 1200 метра ще са около 20 градуса, а на 2000 метра около 12 градуса. Над Черноморието в сутрешните часове ще има мъгла и ниска облачност. Вятърът ще е слаб от изток-югоизток. Максималните температури ще са между 20 и 22 градуса, а вълнението на морето е около 2 бала. Такава е прогнозата за времето, а сега останете с програмата на Видинвест.